качествено, може да не е качествено, обаче е качествено, може да не се вижда това. Викам, що да не е сериозно? Много е мека, така не издържи на тренировки. На твоите тренировки издържи ли? Тя е жена, бе. А? Много лесно се отказва. Издържа, аз мисля, че много добре се справя. Да, бе. Да. Що не тренираш малко? Да? Що не потренираш така малко да се състезава? Направи състезател. За състезател трябва да тренира малко повече. Да пани задника. Той е наш там, да се изкриви задника. Жена състезател не е лесно в басейн, нали знаеш, че повече бачкане от мъжете трябва. Няма да е лесно. Плюс това тя не иска да е състезателка, иска ли? Може да иска питае. Ти трябва да ми гадно. Дали си е тренирал ти? Тя каза, по едно време искаше и после се отказа. Тя каза, че с тебе е отслабнала 30 кг. А? Еми, отслабна. Отслабна? Я зор видя. Иска да вам иззор много. Що ме станала работата, значи? Сега да видим как ще качи. А? Тя ги свали и сега да видим как ще качи. Тя кога е била пълна, човек? Аз не си спомням тя да е била пълна. А? Той никой не си спомня. Сериозно? Да. Кога е била? И тя не си спомня. Сериозно ли? И тя забравила. Това е проблем голям. Тя забравила, че беше. Хората забравят, бе. Ти си днеска това, утре това, ти забрави къв беше. Вчера. Някаква трябва да си припомним и. Само, че благодарение на теб ги е свалила пък. Там натамка вече, не знам как сте тренирали, какво сте правили. Подлагал си я на спартански методи на тренировка, нали? Виж сега, аз пак ти казвам, че твоя метод работи много добре. И на нея съм показвал и знам, че работи, обаче всеки човек не е за този метод, разбираш? И с този метод може би ще изгониш 70%, 30% ще останат известно време. Това е само за най-сериозни. Но истината е, че наистина големият чанч носи голям напредък. Сега това се е ясно. Колкото повече се чанчиш, толкова повече ще успееш по-лесно. Тя каза, че са... Кажи нещо, шефа. Лео. Много срамежлив това е. Бори той. Партньор. Това фиданка стана. А? Това фиданка сега остана да направим мускули. Мускулите. Стига ме сниме си това. Още ли го да мога да си говори? Добре, Стига. ай, след малко пак се снеми. Що е да се снима хора? Аз съм го донесъл, бе. Запис, не. С какво го спирате? Може би пак са от тук, пробвайте.